poderoso, é matemático. Mi je mnogo ti blagodira za това поздрава, но пръста не вече с поздрава. Добре, моята голяма любов ме поздравява с празника Свети Валентин. Моята другата любов. И тя ме поздравява с празника, но не разбрах с какво. Ти не ли си любовчи? Той празник Бари е създаден за мен. Да, за любовчиите. А, така. За любовчиите, които... Това е поздрав за мен. Дай един път аз малко дай. Айде, любовчио. Виж как се прави, виж как се прави. Тук виждаме едно падащо пиано. Ще ти разбираш къде са клавишите поне. Да. Но той ти показва позициите. Този клип не е интересен. Спирам го, ако ще ми го играеш там нещо. Ще няма! Добре, кажи там нещо за клипа. Йоара ти гаднярката. Йоара, позориш ме. Добре, Вари Буци днес е с нова прическа. Да. Вари, как ли ще те направиш? Толкова руса. Да, тя ще стане по-руса. Тя е брюнетка под прикритие. Тя ще стане по-руса. Тя ще стане сива. Сива. Сиво трябва да стане. Подхожда ти на очите. Сиво. Ама след един месец, защото сега е само тонирана. А, ти да не си тонингована. Тонинговах се, да. Малко тонинг сложи. След един месец, че я дотонинговам. Не, ма нещо беше много интересно, ама да ми се случи. Запознах се с една мацка, която ми говореше за това, че жените в България вече били всичките тонинговани. И следващия момент аз се гледам, тя с силиконови устни жена. Кажи, че аз не съм. И аз не съм. Моите устни са естествени и твоите. Бари, какво се тунинговаме? Не знам. Да се тунинговам циците? И какво се тунинговаш на циците? Какво цици имаш? Какво ще им тунинговаш? Ами, те толкова големи, че чак са ми скисали глаза. Чак ли, кой звъни сега? Ало, Поли? Привет, привет! Къде сте? Какво? А, благодаря ти, Поли, много, че се прясах и на тебе. Поли и Кери са тунингова. Какво, към Бургас ли идвате? Да, аз нямам проблеми, където ви се иска на вас, където сърцето ви иска на вас. Заповядайте вкъщи, пък като дойдете вкъщи, ще решим какво ще правим. Искаш ли така да се разберем? Към колко? Към колко? Кирил се тунингова. Okay. Тук една моя приятелка разправя, че щяла съм да се тунинговам. Да, става, към 7 ще ви чакам. Аз съм си приключила с... Тък му седим тук и се чудим. С тунинга. Тък му седим и се чудим точно какво да се тунинговаме. Добре, айде целувки, Поли. Трябва до край. Благодаря ти, благодаря ти. Да, айде. Не може да ми биеш рекорда 4 корони. Бом? Пак се започна с този таблет. Спирам го това видео, защото...